Мъжете гонят пари, жените гонят младост, богатите търсят утеха, бедните търсят преки пътища към моментално богатство. Всяка реклама е огледало, изпипано точно както трябва. Кликвания за утеха, интернет се бори за слава, но ние не продаваме отговори или рекламираме болката ви. Хей! Ние продаваме само мечти. Кой иска да купи? Ние продаваме мечти, не наградата. Ние осветяваме пътя ви, ние замъгляваме очите ви. Ние предлагаме лесни пари, същата стара игра. Ние обличаме желанието ви, променихме името, но ние продаваме мечти, защото желанието за още и още е всичко, от което се нуждаете. Вашия човешки глад просто го слагаме в рамка, продаваме мечти. Кой иска да купи? Компютърната мишка се движи през белия екран. Кликването запълва празнотата, надеждата се появява в реклама с големи букви. Мечтата се появява в приложението им. Вие не купувате продукта, купувате само опит, просто малка стълба, насочена към небето. Пазарите се въртят, хората остават с нова кожа на старо лице. Ние не движим сърца с усмивка, ние само движим и оставяме увиснало във въздуха това, което хората не могат да достигнат. Ние продаваме само мечти. Кой иска да купи? Тела, красота, сигурност, икономика, преки пътища, истории. Същото старо желание, завист, подхранвана от скролване с мишката. Вярата на светкавичните продажби. Продаваме огледала, наричаме го добър вкус. Синьо хапче, червено хапче, опаковка цена. Мислите, че е свобода, наричаме го пристрастяване. Филтри, ръкавици, кредит, код, различни дрехи, същият стар път, но само мечти за купуване. Жените безмилостно преследват красотата в светлината на баня, смесвайки надежда и грим на лицата си за по-добър живот по здрач. Продаваме мечти, продаваме диамантени пръстени и пластмасови усмивки. Вървите 1000 мили, търсейки този златен ключ, за да отключите съдбата си. Богатите купуват порти и аларми, бедните купуват моментални резултати. Всички тичат в кръг, докато ние продаваме мечти. Кой иска да купи? Ние продаваме само мечти. Ние препродаваме глада ви. Ние обличаме съмнението ви с фиктивен доход. Ние обгръщаме страха ви в гръм. Вие не искате нещото, вие искате желанието. Ние просто подготвяме сцената и нека желанието ви направи покупката. О, мечти! Ние не продаваме истината, ние продаваме само мечти. Обгръщаме глада ви в съвсем ново лице. Вие искате смисъл, вие искате име и място. Ние просто събуждаме желанието ви, след това ви продаваме мечти. О, мечти! Кой иска да купи? Превъртате надолу, за да видите дали вашата кредитна заявление е одобрено. Плъзнете мишката, за да вкусите желанието. Молете се да усетите магически аромат на всеки парфюм. Моля, купувайте колкото можете повече. Мечти на месечни плащания, такси и планове. Вие го наричате свобода.
Ние го наричаме търсене. Лесните пари на са късмет, бедните гоне в преки пътища. Билет за рая, изтрите лотариния билет, от последния долар до лъжа. Стехът е горчив, надявам се, че е сладък. Смесете страха и надеждата. Добре, наредете се на улицата. Искате сигурност, искате портата. Ние продаваме бързане, вие го наричате съдба. Числата са ограничени, но нуждата е неограничена. Ние сме безкрайен пазар за вашите желания, но ние продаваме само мечти. Кой иска да купи?